Здравейте, вие сте с Healthy Morning, както всеки дълничен ден в 8 сутринта. Здравейте и от мен и благодарим, че отново започвате сутринта си с нас. Днешният ни гост има над 20 години опит в областта на естетичната дерматология. Специализирала е в Бон, Париж, Виена и Лондон. Основател е на клиниката с филиали в София и Варна, лектор и обучител в областта на инжекционните процедури и методите за неоперативно моделиране на лице. За нас е удоволствие да разговаряме с доктор Радина Денкова. Добро утро, здравейте! Добро утро, благодаря ви за поканата. Ние благодарим, че сте в студиото на Хеоти Морник. Как сте, доктор Денкова? Благодаря, добре съм. След прекарания вирус вече съм на крака и в добра форма. Самата вие се сблъскахте с COVID-19. Да, сблъсках за съжаление. Какво да. беше това изпитание за вас? Ами, честно да ви кажа. Не беше леко изпитание, защото въпреки, че бях в къщи, не бях в болница, около две седмици си бях почти налегло. А, както се казва, винаги лекарите изтеглят късата клечка и за тях са най-многото симптоми, когато са болни от нещо. Това е правило номер едно в лекарската професия, така че и мен не ме подминаха всички симптоми и максималното лечение съответно. Но сега съм добре, слава Богу, и вече работя. Как се оправихте? Как се лекувахте? А по телефона с колега от военна болница, която даже не ме познаваше, но беше из... дори мога да кажа името, толкова и благодаря, че просто без да се познаваме, тя беше толкова грижлива и, и отговорна към мене през цялото време и дори ме успокояваше. Защото трябва да ви кажа, че тая пандемия в определени моменти е и психологическо а, напрежение, защото много хора дългото протичане ги изнервя и ги натоварва психически наистина. Вие да бяхте ли много оплашени? Ами, не в момента, в който разбрах, че имам промени в белия дроб, тогава вече така започнах малко, въпреки че бяха само начална форма, тогава започнах да се плаша. Слава Богу, имах колеги, които ме успокоиха, които така работеха върху моето психично състояние. Сами е смешно, разбира се, но тогава не беше смешно и си беше така доста а, сериозно. Вярно ли е, че симптомите не отшумяват веднага след приключване на втората седмица, а след това част от тях остават? При вас така ли беше? Така беше. А, имах а, така остатъчни симптоми още почти две седмици. Още. Като третата седмица, а, при мен симптомите бяха концентрирани в областта на главата. Шум в ушите, все още нямах обоняние, а, такива някакви много неопределени болки в гърлото. А, е, такива неща бяха. И четвъртата седмица. Постепенно започна да затихва всичко. Освен здравословният поглед върху коронавируса, предполагам, че Вие имате поглед и върху това как стоят нещата с економическия срив. Виждаме в държавата какво се случва. За съжаление, доста фирми изпитват затруднения. И сега покрай втория така наречен МЕК локдаун, Вие работите ли в момента Вашият медицински център, работи ли затворили за някакъв период от време? Ние бяхме затворили за две седмици по проста причина, че аз, аз се разболях най-напред и след това имахме още няколко човека от клиниката в следващата седмица и от следващата седмица затворихме за две седмици за да бъдат спокойни останалите хора в клиниката и да преминат всички през заболяването и да отворим вече спокойни всички да работиме. Така че ние се сблъскахме седем човека с, с болестта, но слава Богу всичко мина при всички така дори повечето бяха с по-леки симптоми от мен. Тежък ли беше економически удар върху вашата бизнес дейност при първото затваряне и сега какво очаквате от второто по-лошо ли да бъде? Сега, при първото затваряне беше по-тежък економическия сблъсък с заболяването. Защо? Защото а, първия път аз затворих за един месец и в същото време аз трябваше да плата заплатите на всички хора, които работят при мен, защото не исках да ги губя тия хора. А пък, а, нали знаете, всяко нещо, което доверието се изгражда с годините, и аз мятам, че съм създала екип, а, в който ние сме едно семейство. И аз трябваше като една майка да се погрижа за това семейство, защото всъщност аз съм в този екип най-стара. И а, беше до доста тежко, защото. Честно да ви кажа, когато един бизнес се развива, аз мисля, че колкото повече се разширява бизнеса, толкова по-трудно устоява на такива, на такива катаклизми. Защото всеки един бизнес, който се разширява, той поема повече хора като работници, като, като служители, като работници, като... Въобще, повече хора с повече хора работи. И в такъв момент, когато всъщност никой не работи, ти трябва тие хора да ги осигуриш по някакъв начин. Така че първия път, един месец, просто аз трябваше да плата заплати и всички разходи, така че беше доста трудно. Поцеляхме. Втория път сега не затворих, освен тия две седмици, в които бяхме всъщност нали, по тия причини затворили. Аз така или иначе съм медицински център, медицинско заведение. Аз няма проблем да работя, но спазваме много стриктно всички хигиенни така, норми за добра медицинска практика. Извикахме една фирма, която нали, напръска цялата клиника аз честно казвам, не знам дали това има някакъв смисъл или няма, но така или иначе го направихме и това, което, всичко, което се искаше. Сега имаме така молба към всички наши пациенти а, да, не се, да не идват с придружители, да не се събират много хора, а, да идват по един в клиниката, за да просто да няма много хора в лоето. И хората са разбрани, да ви кажа, много така, всичко върви много нормално. Доктор Денкова, как реагира кожата при инфекция с COVID-19. Много е интересен този въпрос. И аз, понеже 17 години съм се занимавала с клинична дерматология. И ми е интересно да чета са различни рапорти на колеги от целия свят, които са се сблъскали с аз също имам няколко случая, и ще ви разкажа и за тях. Сигурно ще ви е интересно и на зрителите, че около 20% от случаите при COVID протичат с придружаващо кожно заболяване, което би могло да се появи по време на симптомите, но би могло да се появи и малко на по-късен етап. Най-честите придружаващи кожни заболявания по време на COVID са различни видове обриви, като най-чести е подобен на дребна шарка по цялото тяло, с много малки червени петънца, които за няколко дни отминават. Други видове обриви, които са много интересни и са много странни, са по краищата на, на пръстите на ръцете и на краката, които стават ливидно червени, синкаво червени и приличат на едни други заболявания, които нямат нищо общо в случая с ковида, но изглеждат по същия начин. Които са свързани, например, с измръзване или пък с а, а, други различни заболявания на съединителната тъкан. И в случая това много често се появява при COVID като странична реакция. Има и много уртикариални заболявания. Аз често ги свързвам и с. А... Почти злоупотребата на хората, които си стоят в къщи с лекарства и които се самолекуват. И голяма част от тях приемат антибиотици без лекарско предписание. И много от антибиотиците биха могли да проявят такива странични реакции, като ортикариални обриви, отоци по тялото. И знаете, че всички лекарства могат да предизвикат. Нежелани странични а, ефекти. А, при мен, примерно, аз имам два-три случая: дойде едно младо момиче, което беше току-що с негативен тест и дойде с един много странен обрив а, от мишниците надолу до кръста, от двете страни, двустранно, точно пак така по същия начин, много червен ситен обрив който аз не можах с нищо друго да си обясня. Изпратих я при колеги в болница, направиха изследвания и се оказа, че всъщност няма никаква връзка с кожно заболяване и го отдаваме на прекарания вирус. На моя приятелка майка, тя ми изпрати снимка вчера, която беше лежала майка и в правителствена болница в отделението, ми изпрати много тежки еритемни обриви. Може би от залежаването, защото е възрастна жена, но еритемни, левидни, червени. Така че различни видове са обривите и понякога и като късна реакция се появяват около месец след заболяването. Какво е вашето обяснение за наличието на обрив при инфектирани с коронавирус? Пак казвам, едното ми обяснение е безразборното, безразборната употреба на лекарства. И понеже в случая, така както и аз го направих, в България се има две схеми общо взето на лечение, в които имаме един набор от добавки и един набор от два различни антибиотика, които вече така върват в мрежите, върват в общественото пространство и хората, когато нямат време, когато не ги приемат, знаете, че в момента болниците и колегите са абсолютно вече в един тотален локдаун, те са в пълен локдаун, защото не могат нито да приемат повече пациенти, нямат места, те започват самолечение. И при това самолечение, Предполагам, че цялата тая комбинация от 5, 6, 7 лекарства а, понякога а, предизвиква или някакви кръстосани реакции, или някакви точно такива нежелани кожни обриви, които са съпътстващи. А има ли разлика в обрива, който се появява при кожен проблем и този, който е при COVID? Защото ако някой а, има обрив а, в, а, като алергична реакция от нещо, да не би да си помисли веднага, че има COVID. А, не, не. Не вярвам. А, всеки, който аз мисля, че всички ще разберат, ако са болни от COVID, особено ако е средно тежко заболяването, защото то си протича а, така доста, а, как да кажа, а, явн, ясно, че а, симптомите се клонят към това. А, кожния обрив. А, доста на по-късен етап, а, а, така както чета репорти се появява. А, обикновено към петия, шестия ден, дори втората седмица или пък а, 20 на 30 дни след а, самото заболяване. Но ние не можем да кажем дерматолозите какъв е обрива. Ние можем да го оприличиме с някакъв обрив, приличащ на друго кожно заболяване. Защото все още нямаме прекалено много данни за заболяването. Вие знаете, че и лечението то има някакви схеми, но всъщност това, никой не знае дали всъщност това лечение действа, нали? Лечението помага, и колегите си вършат работа и кожните обриви приличат на други кожни заболявания, но ние не можем да кажем ето точно този обрив е характерен за COVID, защото 80% от хората протичат без никакво заболяване. Кои са най-търсените козметични процедури в момента на пандемия? А, това е много интересен въпрос. И знаете ли, че а, има едно м, проучване, което в момента показва, че за разлика от всички други неща, а, естетичната медицина, така, как да кажа, процъфтява. Сигурно сте го чели и вие. Да, а, че има бум двори. Че има бум дори. точно така. Аз си го обяснявам и съм говорила с моите пациенти. Аз си го обяснявам с това, че всъщност а, а, много от хората, които си остават вкъщи, къщи, а, нямат... А, се гледат непрекъснато в огледалото и гледайки се в огледалото, те си намират нещо, което искат да променят в себе си. Така че аз мисля, че това е причината по-скоро стоенето в къщи. Съществува ли така нареченият зум ефект? Четох някъде и по този въпрос. Хората започват да провеждат повечето си срещи онлайн и когато са принудени да се гледат в екрана на компютъра, на мобилното си устройство, тогава намират повече несъвършенства в себе си. Това а така ли е? Ще ви кажа, един случай. Моя колежка дойде при мен, а, така нещо да поосвежиме, и тя каза, бе, аз сега в момента работя с едни американци и непрекъснато съм в а, Zoom. И се, нали, непрекъснато сме в такава връзка. И аз като се гледам в компютъра, изобщо не се харесвам и сега чак забелязвам, че много неща имам, които искам да промена. Така че ето, това е един пример за, за това, че хората, когато се гледат, нали, в, а, при такива онлайн Срещи, явно виждат нещо, което не си харесват и искат да го променят. В последно време се говори за повишение на смъртността от COVID заради мръсния въздух. Как се отразява средата, в която живеем върху кожата ни? Ами, вижте сега. А, оксидацията се смята за един от, а, от факторите, външните фактори, полюцията и всички други. А, външни фактори, външни примерно тютюно пушенето, полюцията, мръсния въздух, външните фактори са факторите, които причиняват стареене. Нали, знаете, че и старенето на кожата, и старенето на организма, причината за тях са два фактора, външни, две групи фактори, външни и вътрешни. Към външните фактори това е точно. Нали, мръсния въздух и може би аз и обяснявам и с това, че в момента почти всички колеги изписват антиоксиданти, които са една много хубава бариера срещу мръсния Въздух и срещу всички такива външни негативни влияния. Може би има някаква връзка. Честно казано, аз не съм чела за това, но мога със сигурност да кажа, че върху стареенето на кожата външната среда оказва голямо влияние. Има даже и доказателства, при които близнаци, които живеят при различни условия и работят различни работи. Един от близнаците работи навън през 20-30 години, а другият е работил през тези години вътре в офис, те се различават вече след 30 години изключително много по старението на коща. Има и един друг пример, който може да го намерите също в интернет, снимка на един международен шофьор, който м, половината от лицето му е изключително сбръчкано, а другата половина е изпъната. Всъщност, обяснява се с това, че той е пътувал около 5000 км в много слънчево време, в топли райони на света, където го е огрявало от едната страна слънцето, а слънцето така или иначе има си голямо влияние върху като стареш фактор, ако не се предпазваме. Има и ползи, но има и вреди. И като говорим за проблемите, които могат да бъдат причинени на кожата ни и сега във връзка с COVID, все по-често използваме дезинфектанти, научихме се да ги ползваме. Вярно ли е, че и те могат да изсушат кожата ни или да предизвикат някакъв друг проблем да, много, много кожни дерматити се появиха сега а, във връзка с точно с дезинфектантите, във връзка с а, прекаленото използване на спирт, на такива разтвори, които са на спиртна основа, така че кожни дерматити има много и в, а, в тая връзка. И много мокри кърпички с висок процент на, алкохола, на алкохол, пък преди да, това спирт, си търсихме да. само такива без да, алкохол. Да, да, да. Точно. Маските също един сериозен акционета абсолютно периорални дерматити, особено маските, които не са от естествена материя. И те си а, оказват влияние, защото а, голяма част от периоралните дерматити а, се дължат точно на това: на изкуствената материя, на власинките, които дразнят кожата, и тя започва да се възпалява. Също и на самото, как да кажа, на липсата на, а, на въздух. Uh, и та тук имаме една затворена среда, uh, малко въздух и съответно... Появи се дори названието маскне. Игра маскне. с думите маскне. Да. От маска и акне. Е да, да. Това че това е, е срещано ли? Това е а, не точно акне, а акне подобен обрив. И затова а, така са го нарекли. И то е пак във връзка с това. Нали, в тая част на лицето, където обикновено се носи маската, се получават обриви, които са доста неприятни и трудно се лекуват. Ще продължим разговори с доктора Дина Денкова. След кратка пауза ви останете с Хелти Морнинг. Здравейте отново! Хелти Морнинг продължава разговори с доктор Радина Денкова, дерматолог. Човешката кожа, както говорихме в първата част, не е пригодена за продължителен допир на изкуствени материи, както в случая са доста от маските. Предизвикват алергични реакции, вие срещате доста случаи такива. По-сухата или по-мазна кожа е по-уязвима към носенето на маски? Знаете ли, няма толкова голямо значение а, типа на кожата, дали е суха или е мазна, а колко самия организъм е чувствителен към а, определен вид материя. Тоест, а, това е вид, вид реакция на организма, която се проявява с, а, при досега с едно вещество, към което организма проявява реакция, с определен вид обрив. И понеже в случая. Маските. Имаме най-различни маски, които се продават на пазара, и всъщност най-често използваните са най-ефтините, масовите, които са от изкуствена материя и може би те предизвикват тези нежелани реакции. Сега. Тя е много интересна темата, защото от една страна ние искаме да използваме маска, която наистина да предпазва. Знаете, че най-хубавите маски, които предпазват, са с активен въглен, с клапа и така нататък. От друга страна, обаче пък, а, за да си предпазиме кожата, най-добре е да използваме памучни материи, които са нали, всъщност най-неалергизиращи. И тук се получава този сблъсък, а, хем да бъде нещо, което в момента да бъде полезно на хората, които нали, не са изкарали и които се притесняват, а пък от друга страна хем да не предизвиква някакви нежелани реакции по кожата. Така че просто трябва да се, трябва да се мисли и човек, когато види някакви първи признаци на зачервяване, на дразнене, веднага да посети дерматолог, за да направи консултация с него, защото колкото повече обрива се увеличава, толкова по-трудно става лечението после. Какъв е вашият съвет към дамите с грим или без грим под маските? Ами знаете ли, аз сега в момента, даже точно това коментирахме с момичетата а, преди да започнеме предаването, че аз в момента си спестявам доста от Fondioten, например, а, който съм използвал от а, момиче и сега няма и никакъв смисъл да го ползвам, защото по-голямата част от лицето ми е закрито, а пък а, той непрекъсто се трие в маската и аз, а, когато работя, съм непрекъснато с маска, така че... А, може би очите е хубаво, защото очите ни са центъра на лицето и е хубаво да бъдат така при жената добре оформени, добре глимирани, но надолу вече под маската няма никакво значение, ако носим непрекъснато маски. Кои са най-често изпълняваните процедури към настоящия момент? И има ли такива, които помагат за възстановяване? след изкаран COVID, които бихте препоръчала? Имаме в момента, както и преди малко си говорихме, бума наистина е така сериозен в нашата, в нашата работа и, и хората си правят много неща. Но по... Последното нещо, което ме попитахте, е много интересно, защото аз а, така в последните години развивам не само естетиката като естетика, а изобщо като цяло анти-еджинг направлението. И ние имаме, в момента започнахме от няколко месеца, не във връзка с ковида, едни вливания, а това са така наречените интравенозни дрипове, които в целия свят вече са много популярни и се използват много от хора, които Понасят голямо напрежение в работата, които искат много бързо да се възстановят след заболявания. Това са коктейли, които съдържат витамини, аминокиселини и много специфични вещества конкретни за всеки коктейл, за нуждите на пациента и а, са в такова съчетание, че да не, а, да не вредят на организма, а само да възстановяват а, а, енергията, силите. Ние имаме няколко вида. Например, в момента използваме много детоксикационният като комбинация, защото той е с голямо количество антиоксиданти вътре, витамини, минерали и според мен е много добър вариант след а, всякакви вирусни, не е само след този вирус, защото много бързо възстановява и дава енергия на тялото. Аз самата а, вече си направих една така, един пакет от три процедури, възстановяващи, и другия месец ще направя още три, нали, за да не е така наведнъж. Но имаме най-различни Имаме за имунната система, за а, енергия, за кожата, за красота, за сияйност на кожата. И четири или пет коктейла всъщност, пет формули, а, които а, нашият анестезиолог създаде, и ние ги а, патентовахме, защото той има а, специално с парентерално хранене и така а, доста навътре в науката, с парентералното хранене, и ние много от полза в случая. А като цяло. Кои са най-търсените процедури от вашите пациенти? Какво най-често искат да си поправят те? Различни неща. Бих могла да определя пациентите в две категории. Едната категория пациенти е такива, които се страхуват от инжекционни процедури и искат да направят нещо за себе си, да, да да започнат с някаква превенция, по-младите момичета, да променят, не толкова да променят, а да поддържат кожата си в едно добро състояние. А те по-скоро се насочват към процедури с различни видове машини. И а, имаме много разбира се, такива машини, които превантивно да стягат кожата, а, да освежават кожата. Сега в зимните месеци, а, когато имаме проблем с хиперпигментации, с разширени кръвоносни съдове, също имаме машини, които работят в тая посока. И другата категория пациенти, които искат а, така нареченото неоперативно моделиране, което е моята слабост в последните години, а, Тоест, а, а, ние правиме. Това е едно направление в световната естетика на лицето, което се доближава много до хирургията, но се прави без калпел. Тоест моделира се цялото лице а, с помощта на филари, а, но моделира се така, че то да не бъде различно, тоест вие да бъдете най-добрата си версия. По-предпочитани ли са тези процедури в последните години от пациентите и същия тазала. ли ефекта? Не бих казала, че са по-предпочитани. Просто има а, една категория жени, които нали, веднага са, зависи как е, как е настроена как е настроен пациента. И, и какви са неговите нужди най-вече. Защото аз по време на консултацията винаги отговарям. Спрямо нуждите на пациента. Тоест, ако той има нужда, окей, може да направим нещо по, а как да кажа, моделиране на цялото лице. Но ако той няма нужда, има нужда само от една превенция, има нужда от едно освежаване, тогава вече вървим в друга посока, разбира се. Защо според вас често жените след естетични корекции изглеждат неестествено и на какво се дължи това? Това е. Изключително хубав въпрос и много ви благодаря за него. И аз съм сигурна, че вие като мъж ме питате, защото много мъже също биха ми задали този въпрос. И разбира се и жени. Тук бих могла да отговоря също с, може би, две или три неща. Първото нещо е адиктирането на пациентите. Това е един, аз съм го забелязала това нещо, работя вече 15 години в, в тая сфера и а, когато една жена започне да прави нещо, гледайки се в огледалото след 2 или 3 месеца, тя вече свиква и се приема с това, което е направила. И в един момент започва да си мисли, че има нужда от още. И ако няма някой, който да я спре, тя започва да... Нали, още и още и още. И точно тогава се стига в един момент, когато а, определена зона в лицето не може да поеме още. И тогава вече излизаме извън рамките на красивото и на нормалното. Второто нещо е, ние сме виновни за това, лекарите. Защо? Защото, казвам го много отговорно и съм абсолютно сигурна, че всички колеги, които работят в сферата на естетичната медицина, ще се съгласят с мене. Защото ние сме хората, които трябва да спреме този пациент, когато дойде при нас и иска още. Тоест, ние трябва да бъдеме коректива на пациента, защото в много случаи, в последните години се говори, че ние сме хората, които трябва да обучиме пациента какво е добро и какво не е добро за него. От какво има нужда, до къде да стигне и къде да спре. Тоест, втората причина е в нас. И третата причина е, как да ви кажа, в нашия социум. Това е немалка причина, защото вие самите виждате социалните мрежи на какво са способни. Тоест имаме инфлуенсъри, имаме в света а, момичета, които са с а, 2 или 3 милиона последователи и а, голяма част от останалия свят смята, че това е модела за подражание. Не искам да давам имена, не искам да. Вие ги знаете със сигурност, а, кои са най-големите инфлуенсъри в света. И голяма част от младите хора смятат, че а, това е вече, а, как да кажа, м правилото. Или нормалното, новото нормално. И това също е една от причините а, да се прекалява, да се стига до едни а, резултати, които не са лицеприятни, да се стига до а, така, до изкривяване на представата за красивото. Много, много ли са младите хора, които идват при вас и на които вие бихте казали, че нямат абсолютно никаква нужда от намеса? Знаете ли, че а, това поколение в момента, което е и милениум, и така нареченото Z-поколение, те са а, бъдещите най-големи потребители, защото те започват от сега. Просто това е проблем на поколението. Те не, а, не, че има някой, който е виновен, но просто. Забелязала сама. Има много социологически поручвания, които го потвърждават, че това поколение иска всичко. Иска го сега, не вчера, иска го в момента и не иска да чака, за да го получи. И това е една от причините, че те за всичко в живота, не само за естетиката, за всичко искат в момента да им се случва. Бързат с кариерата, не искат да чакат, да дойде времето, в което да натрупат опити да достигнат до, определен, до определено място. В естетиката също искат всичко да опитат сега. Така че то е проблем на това поколение. Но аз много често съм връщала пациенти и моите пациенти го знаят това. А има ли процедури, които са толкова дискретни, че изглеждат абсолютно естествени и нормални? Има. И то зависи от това как лекара ще направи тази процедура. Аз мога да ви кажа и мога да ви покажа снимки преди и след на пациенти, на които съм правила цяло лице така нареченото неоперативно моделиране на лице и ако ви кажа, ако някой от вас разбира от милилитри или от количество, което е въведено в лицето и лицето е направено, а, вие ще бъдете очудени, че това количество продукт, който е введен в лицето, дава ни абсолютно хармонични и натурални резултати. Това е новата тенденция. А, ние говориме в момента за съвсем нови неща, т.е. да промениме, да възстановиме, не да промениме, а да възстановиме лицето и а, така, че то да изглежда по-свежо, по-младо да изглежда отпочинало, т.е. да работиме с емоциите на пациентите, защото когато идва един пациент и се гледа в огледалото, той се гледа в като линии и в една плоскост. Обаче останалите хора го оценяват по емоциите, които той излъчва. И последното направление в нашата работа е така наречената емоционална естетика, т.е. да работиме с емоциите на хората. Ако те изглеждат тъжни, да ги променим, за да изглеждат по-отпочинали, -по по-свежи, по-радостни. Ако изглеждат уморени, което обикновено е в тая зона, горната, ние да направиме така, че да изтриеме тая умора от лицата им. Вече имаме начини, вече имаме знанието за това и просто има хора, които го правят така, че да бъде дискретно, да бъде естествено, да бъде нормално. И в тази връзка сенките под очите, така наречените турбички под очите, които са много сериозен козметичен проблем, за доста хора възможно ли е да се премахнат завинаги? И всъщност каква е причината да се появяват? Само генетика или има и още нещо? Тук вече влизаме в два различни въпроса, защото един е чисто хирургичен. А, когато турбичките под очите вече а, станат видими и причината за тях е анатомична промяна в а, структурите в тази зона под кожата, тогава вече трябва, се, трябва да се. А, да имаме оперативна намеса. И тогава аз най-малко мога да помогна, защото а, в крайна сметка ние винаги трябва да отграничаваме кой до къде може да стигне. А, естетичната дерматология до къде може да стигне и а, оттам там нататъка вече би трябвало да се, се намеси пластичната хирургия. Но когато преди малко ви говорех за уморения изглед, част от признаците на уморения изглед са точно това. Хлътнали тъмни кръгове под очите, паднали а, глина, веждите и на а, клепа така че част от а, умората се изразява като промени в тая зона. Как се променят процедурите с възрастта на пациентите? А, това също е много интересен въпрос. А, така или иначе, едно младо момиче има нужда от по-малко неща. Той има нужда от превенция, по-скоро. Той има нужда от, а, от това да обърне внимание на повърхността на кожата си. Тя да бъде свежа, да бъде лъскава, защото при него още не са настъпили промените на стареене, отпускане и а, а, промените в подкожните структури. А, когато започва да старее, а, Едно лице, една кожа, едно лице, тогава вече настъпват много промени в подкожата, защото голяма част от пациентите виждат само кожните промени, но ние имаме подкожни структури, ние имаме промяна на мускулите, има промяна на масната тъкан и най-накрая дори имаме промяна на черепната котия, която започва да се свива с годините. Така че, а, когато а, а, при мен дойде един пациент в по зряла възраст, той има нужда от повече неща, за да може да възстановиме това. Но всичко пак казвам, че зависи. Си от това, какво пациента иска. И а, негово е изконното право а, да реши какво да направи. Дали има нужда от това, дали иска това, до каква степен иска да промени, себе, да промени нещо в визията си. Така че това е. Има ли витамини, които са много важни за сияйната ни кожа или такива, които често забравяме, да приемаме? Ами, ето, примерно, а, той е, в, в момента той е много модерен, но той не е само модерен, защото е голям проблем витамин Д. Витамин Д е неразривна част от, а, от а, а, това а, и е свързан с слънцето, защото ние го приемаме през, нали, с слънчевите лъчи, но той е част от а, доброто състояние на кожата. Селена, цинка, а всички тези а, нали, тези неща могат да се приемат като, като добавки за кожата. Има много неща и когато имаме липса на някои основни съставки, като витамини и микроелементи, тогава ние трябва да ги допълниме. През лятото и през зимата се говори повече за алергии и за предпазване от слънцето. Забравяме ли за кожата повече през зимата? И да се грижим повече за нея в този да, сезон. Да кажу, това не е много вярно, защото не трябва да забравяме, че зимата е един сезон, който независимо, че има облаци, също има слънцегрене. И тогава това слънцегреене. даже бих могла да кажа, че в някой случай е по-опасно, защото ако отидете в планината, тогава през, то се отразява много повече през снежната покривка и през зимата трябва много повече да се грижиме за кожата си с също така и студа, студения въздуха, резките промени от топло на студено. А, така че не бих казала, че само през лятото трябва да се предпазваме от Слънцето. Какви са рисковете за кожата ни, ако не използваме качествена и правилна косметика? Не толкова до качествена, колкото до правилна, защото се наблюдава една тенденция, примерно, пак казвам, в това поколение, да се използват продукти, които са за зряла кожа, което абсолютно няма нужда. Трябва да се определи много точно, и ето ние правиме на такава така наречения скинчек в нашата клиника, в който определяме с един апарат пет параметра на кожата и след това Подробна консултация спрямо вашата кожа, спрямо вашите нужди и спрямо това, какво излиза а, като, а, като резултат от, а, от а, този чекинг. А, така че най-добре е а, да се определи козметиката, която е точно за вашите нужди. Защото, а, окей, младите хора имат нужда от хидратация, вече с определена възраст, вече имаме нужда от а, анти добавки, но. Аз имам много пациенти, които, имат, които са на 50 години, с прекрасна кожа и имат нужда също от хидратация. Само имам също пациенти на 30 години, когато генетично кожата започва да старее по-бързо, генетиката е на първо място и а, имат нужда от по-сериозни съставки. Така че, най-напред. Какво е вашето състояние? Каква е вашата нужда? И за това също се говори напоследък за персонализирана козметика, за персонализирано отношение към вашата кожа, защото винаги вашата кожа е ваша и тя е различна от на всички останали хора. И това смятам, че е най-правилният подход. И за, за съжаление отиваме към края на нашия разговор, какво ще препоръчате вие като специалист на хората, които обръщат внимание на кожата си. И какво ще кажете като съвет на тези, които не го правят? Първото нещо, което бих им казала, и това е първата и основната грижа, да почистват много добре кожата си и да я измиват, защото оттам тръгва вече цялостната ни грижа. Ако ние не се грижим за хигиената на кожата си, оттам нататък каквито и други грижи да полагаме за красотата, те не биха били поставени на една добра основа. Така че най-напред хигиенните грижи и след това всичко останало. И на финала, след толкова години в услуга на красотата, какво е за вас тя? А за мен красотата е основна движеща сила в, за всички в живота, защото смятам, че без красота не се е живее. Много ви благодарим за това гостуване. Хубав финал на нашия разговор. Благодарим на доктор Радина Денкова, дерматолог. А ние ще бъдем с вас отново в следващото издание на Healthy Morning. Приятен ден! Довиждане и бъдете здрави!